40 275 евро за двустаен имот в комплекс Silver Mountain с площ 42 квадратни метра. Абсолютно е възможно. Нека ви го покажа. Намираме се във второто помещение на този апартамент. А сега ще ви покажа нещо доста интересно. Както виждате, разполага с тераса, но тази тераса някой ден може да бъде доста разширена. Както сами може да видите, по ръба на терасата се слага борд и тя става доста по-голяма. Двустаен апартамент на първи от общо 5 етажа с площ почти 42 квадратни метра, изложение запад-север и цена от 40 275 евро. Разполага с балкон. Таксата поддръжка е 4 евро на квадратен метър на година. Имотът се предава с положени ламинати, боядисани стени и напълно завършена баня. Комплекс Silver Mountain е с акт 16, издаден през 2025 година. Състои се от 12 отделни корпуса, всеки със собствен асансьор. Разполага с над 3 декара озеленен двор, голям външен басейн, детска площадка, 3 барбекю зони, много зелени площи и просторен паркинг с място за над 250 автомобила. 40 275 евро за този страхотен двустаен апартамент с акт 16 в комплекс Silver Mountain и с възможност за огромна тераса. Огледи се провеждат всеки ден, включително събота и неделя. Инвести Банско не е брокерска агенция, а най-големият инвеститор на недвижими имоти в района на Банско, Разлог и Добринище. Затова, когато купувате от нас, не дължите комисионна. За повече информация посетете сайта ни investinbansko.com.